А сега? А сега ще слезеш. Ще аз снимам, така ще бъди готова да ти да скокнеш. Ако ще пада. Ела тук. Не Не е там. Какво е това? Какво е това? Какво е това, Мия? Дай го на мама. Мерси. Заповядай. Дай пак на мама. Мерси. Заповядай. Какво е това? Игра. Игра ли е това? А другите какви са ми е там? Виж другите кутии. Другото какво е? Каза ли ти хареса? Това е с мотори. Тази е с формули. Да. Формула 1. Прочете в момента какво пише. А това е с футбол. Футболна игра. Как ще слезеш сега обаче? Наопаки е това, моето момиче. Наопаки си го сложил. Айде слизай долу. Служи ги тук, за да видим как ще лез без. Дай ми другите. Ела си го вземи. Ела си го вземи сама. Не се знае как ще лезе оттам. Как ще слезеш сега? Ами. Дай ми тази кутия сега, да взема ти трите кутии. Дай на тати. Thank you. Кажи баба thank you. Айде сега, как ще слезеш? Ела да си ги вземеш. Ела ги вземи от тук. Внимавай. Внимавай. Браво. Браво, Мия. Си отива. Само назад. Внимавай На да ръба паднеш. си. Внимавай ето тук да не паднеш. Малко е близко там отзор. Мия, внимавай моето момиче къде е ръба. Леко. Леко. Много е тежко положение. Ема ти гледай да не паднеш назад. Какво се смееш? Виж как се станала. Мия, слези така, не ми е приятно да те гледам. Слизай. Слизай от масата. Слизай веднага от масата. Ще свали. Това е ужас. Тя ще се научи това да го прави. Айде. Не. Няма да слизай. Много е фатално. Да те видя и баба ти, и сега и дядо ти, да те видят. И леле ти. И алхимика, и той ще види. Айде, Мия, кажи чао на камерата, че ще го спирам да снимам. Мия, кажи чао на филмчето. Мия, кажи чао. И една цунка, да, цунка. Как даваш цунка?